Добре, здравейте хора, Коста, нека така. И сега аз ще снима с... яко правя. Разбира се, аз ще снима с Джонас 100. Джонас 100. И в момента аз правя сета, който ще е от най-яките. Плюс ще има нов ресурсен пакет, който ще стори най-якия, казвам ви. Гарантирам ви да не говорим. Значи, ще прави си лопата. Долу. Значи, аз съм вече сет. Някакъв тук ми пише и смятам после да му отговоря. Бих се сложил на икогни, ама не. Защото тогава ще спре разговора. Ей, за ко ми лагва? Ей! Мале, нахалско. Добре, сега да се енчатнам. Значи аз ще се енчатна. Така бе, по-малко не на четвърти левел. Четвърти левел. И ми изхъбих си левел, ама съм почти първи. Ама няма да се енчатвам за толкова. Човек да се енчатна нещата. Брадата ми получи ефективност 1 и вече ми проклятието на челестоногите 1. Значи мога да ги запавам, когато удрям зомбита. О май гад, фермата бе! Там. И както виждате сме се изместили така в друга къща, защото нази много яко ни огрефиха. Ей, за кого взимаш нещата бе? Дай малко и на мене. Ей! Е, така се дава. Вземи това бакук. Да, моля. И не забравяйте, че миналият клип, който снимах, ви казвам, че ако при 10 абонета аз ще трябва да избирам един, който ще снима с мен Туледжет. Нали помните? IP-то, името и пишете и така. Пишете запис 1, запис, да, и по така поред на числата и нали ви дадох линк за VBOX канала ми. Изпратете си скайпа по VBOX-а и дайте. А утре може и да снимаме с Golden Lions. Тези пичове са много добри, казвам ми. Наистина. Защото ние сме най-добрите. Да. Сега оставят тези чуеси. Тук ми пречат. Трябва да се взема пръчките. Пръчките ми дават. Значи оставаме това и... Да, той. Добре, чакай да ти дам и тъпата кожена шапка, която на мен не ми трябва. Да се я махна. Защото много букук ми тъпа. Категория бакуци. Ай, ти къде отиде, бе? Случайно някъде, където не те видя. И... то ще представя да ми пише. Казвам ти. Нахалник. Това. Нахалник. На ти къде си? Аре бе, що не те виждам? И да знаете, имаше една интересна случка. Веднъж, когато ловях риба и взех кокъл. Това е странно. А те, защо не те виждам? Тоест, къде сте за Бога? Чакай, ще удадем първия телепорт. Ами тогава къде си? Зад мен си, нали? Не си. Значи ми вижда само Ника. Ако ме виждаш целия ми кажи. И кажи на какво и как да те видя. Защото аз искам да те видя и да ти дам някои неща, които на мен не ми трябват. На теб може би. Е, тея бе.
тебе, чакай, вземи само той. Вземи той. Вземи това. Ако искаш, вземи малко от той. Както от това. Добре, ами взимай. Взимай въглища, много въглища даже. Взимай вратичките, ако искаш. Зако? Ей, добре. Значи само пшеницата ти трябва, ама другото го иска да гледаш. Добре. Нищо. Да, ами всички знаем. И аз. Плюс че открихме една дупка. И тук имате рез да не се опитвате да ни огрефите. Говоря на зрителите в момента. И временно съм се изгубил скина, нали? Виждате, тук съм без скин. Но това ще го правим скоро. Тоест, следващото влизане вече няма да има такъв проблем. За сега ще оставя тези глупости. Ще оставя той и той. Камения меч може да ме потрябва, плюс бравата. И добре, вземи. Чакай да взема. Хоп, готово. Добре. Лопата. Добре, че си има Майя. Добре. Ей, горе имало. Окей. Вземи по-малко. Не, добре. Така. Ще отдам малко ресурси. Малко. Плюс тук малко да отслабне. Тук вече другото ми трябва. Май ще ми потрябва. Мей. Сега сетът ми е по-отслабнал. Да. Виждате, имаме броня. И дума кирка, която е с ефективност едно. Странно. И брадвата. Аз с какво да бъда? Чакай, добре. Значи трябва да се направи кирка. Такъв случай. Добре. Поне ми дай един диамант. Защото това е дума кирка. И знам, човек, знам, че това е твоята дума кирка. Нищо. Значи, аз мога да се направя аран. И за какво ми лагате и яко, и аз се знам. Трябваше да отслабне инвентара, сега трябва да ставам до пуц. Да. Така ще ми отслабне. Така, обработваме го. Тук май трябва да си го обработя. Не, няма. Още не. Значи, сега какво да направим за този видеоклип? След малко ще се прегледам някои работи. Но на пауза, защото някои неща и са и малки тайни. Бих искал да съхраняваме неща в чиста, ама не. Не ми трябва. Значи аз съм с една мъча. Време е да цепим. Човек, да цепим ли в мината? Или да им покажем новата стаечка, която открихме случайно, но е много яка. Добре. Но аз още малко ще продължа. И тъй като не знам какво правиш, прави какво щеш. Аз би покупала малко в една стаичка. Знаете, тя е под къщата и там има резиденция.
Уф. Джона спрял видеото. Ами, добре. Значи ще трябва да кръщаваш на части. Защото това трябва да е първата. Трябва пак да почнеш да снимаш. Това да стане втората. Добре, че аз продължавам да снимам. И аз ще снима. Мале, човек струваше, мисля, че ще падна. И там имаше пропаст, а то било някаква си малка дупка. Аз само мисля, че ще падна, ще умра. А то не умря. И да бях отишъл с холм. Браво. Значи някъде на тук беше онази стаичка. Значи... някакъв спак се спалнал. Абе... какво е? Ей! Зомби пак, скелет. Я да умират. Ети кого стреляш. Умирай, ти бе, пак. Не те хареса. Моля, той беше май мини бос. Аз видях, че имаше някаква въоръжена плошанка или нещо странно. Не знам. Какво стана? Добре. Да. За какво? Мале! Защо те чувам толкова ниско и гадно? Те си вече е малко по-добре, но... трябва да го... мале, ще стане, ще имаш проблем като моя. Дай моя... това май бе. Абе, ти, за Бога, знаеш ли как го кръсти? Трябваше да го кръстиш. Така ще го намериш по-лесно. Върнах се. Тук ми е позната територия, така че значи една стаичка е наблизо. Не се сещам на къде беше. Там беше, не сещам. Да бяхме оставили следа от торчови, за да намираме стаичката. Сега трябва да се чуя 50 пъти с главоблъсканици къде беше. Направо съм си стигнал хом така, че там, затова аз направо ще отивам така. Ето е стаичката. Вижте, в мината. Може да я видите случайно, но тя има рез. Ето, ако видите това блокче, значи сте стигнали стаичката. Ето стълбичките, ето, вижте как е хубаво красена, вижте, да. И е по-красиво за ресурсния пакет. Вижте. Да, какво? Да! О май гад! Човек, трябва да почнеш да снимаш наново! То изобщо можеш ли да снимаш наново? Добре, изтривай го. То е бълбук. Лесно, нали? Цъкаш с десния бутон и после вече останалото ще го разбереш. Цъкаш с него на десен бутон и ти пише изтри и го изтриваш. Ти нищо ли не си изтривал? Да, така. Тук се сетих, че имаше айрон и го обрахме. Не, още снимам аз. Тук горе ми стана лак. Не, леко ладе е нещо с процесорите, защото ми показва някакъв си бък в картината. Онята панар не спира да ми спами по скайп. Дразни ме. Валя. Ихнах.
Добре, къде е то? Търси, Айрон, търси. Ебе, това да не е улица лабиринт. Какво? Абе. Сега, за малко ще спра на пауза. И така, върнах се. Този човек сега, ако ми пише пак, значи това трябва да е края на клипа. Защото ще трябва да се разправям с него отново. Ама аз го мразя. А той зато ми спами, защото ме нарази той. Мразен се и на PvP-та се килим винаги. Ей, кой писа? Ей! Добре, значи ще чакам малко и после ще го напиша много яко. Не ми казвайте лошото ми в коментарите, защото ще го писвам, но проблемът е, че той ми е писал много яко и хора. Добре, иска. Добре. Чакай, Павел. Да, ето го скайпа му. Ето го, Павел. Кой да добавя? Ама той не е на линия, аз му писах и той не отговаря. Макар че той е на 8 години. Бах ти бебето. Не, наистина. Той е бебе всъщност. Имам предвид, че той не е на 8, но се държи така. Много е тъп. Не го знам, май е на 15 или там казах. Той ми каза, че е на 15. Защо се чуваш така гадно? Защото на мен така ми дава. Тоест аз чувам. Така. Гадно. Странно. Арце, предизвикам те на бой. Ха-ха! Мале, той ще го разкъса. Слендър? О, гай, хора! Също така, искам да ми напишете в коментарите линк за видео как да се сложа мод. Искам Слендър мода. Плюс to many items. Много яко. Плюс ще се добавя оня хексета. Много ме кефят тези модове. Хора, напишете, моля ви, много е важно. Освен ако Джонас не знае. Джонас, знаеш ли как да се качат модове? Ами, не знам. Добре. Още не е време да спирам, но не знам кога ще спра. Може да е доста дълъг. 1 час? Абе, човек, няма толкова на рам място. Чакай, което ме подсеща, се проверя после рама. Да видя дали ще ми. Мога от сега се го проверя. Чакай, ще си потърся нещата в купата. Направо. Търси. О, да, имаме няколко готини така музички за мен. Защото са мои. Значи сега отиваме на компютър. Ето, виждате ли това червеното? Значи скоро трябва да приключвам клипа. И аз пък клипа.
Сякаш пред мен ще има крипър. Нищо. Скоро трябва да приключвам клипа. А човек, на клипа ще ти се поясни. Но за сега ще излезе. Ето хора, видяте ли? Тук е малко лек лабиринт, но с това работата. Ми добре, аз съм точно в мина. Ами да, защото сме в мината. Сега, аз ще чупя така. Ще търся айрон, дано има. Намери айрон? Я, били ми дал малко айрон? Како е? Омага! Това е... ти имаш ли ексрей? Ами окей. Браво! Не тая. После да ми какво ще кажеш да ви дадеш малко. Добре. Значи, що нямаш ексрей? Нищо. Добре. Но случайно да знаеш как се слага мод. Значи не знаеш. Подявайте. Крипър. Да, имам. Моята... спаунър. Има... Май, юни, юли, тъпан се. Върти. Вие сега спаунер ли има? Свет вам. За кой ми лага тук яко? Не ми лага. Чакай, взимай. Взимай някакво. Какво? Защо? Ади, само трябва да оставя точно. Това се я правя още ако искам, но... Аз ще ги очистя. Браво! Джона събра всичките лаври, браво! Крипър! Плюс айрон! Не айрон! Аз не бе! Кой ме интересува мене? Аз имам айрон. Добре, да остям. То са айрон е за мене. Чакай. Значи, отиваме на там. Слагаме този човек. И на там. Добре, сега. Чакай да ти. Да, дам този човек. То са айрон за мене. Заплювам. Ай, ти имаш много. Ама много малко да ти кажа. Чакай, сега ще видя. Чакай са. Само да го бера. Добре, сега да видим. Значи аз имам 11 айрон. А ти? 11. О, мага е 23. Добре. Значи... Къде отиваш? Ай, вече малко ми остават, но аз ще се направя още. Да, имам. От кой вид искаш? Аз имам... Добре, чакай. Откъде скочи? Добре. Взимай. Добре, взимай. От това. Що ми искаш? Взимай. Добре, що ти стига? Дай. Стана нагоре. Внимателно скачаме. Дано не крещя много на клипа, защото май ще се чува много силно.
Или ще ми се бъгне или нещо такова. Ако ми се бъгне вече ще го намаля малко, за да не се чува толкова силно и грамно. Но за сега не знам как се чувам. По-късно в коментарите ще напишете. Чакай да изрови това. Тук май мисля, че ще има айрон. Ако има хекс, ще да разбера. За сега няма айрон, но определено е много голям този дърт. Аз се изкопавам. Абе, колко е голям този дърт, бе! Няма край. О, въглени! Знай си! Аз съм уник. Изкопах дърта и намерих айрон. Плюс кол. И аз намерих. Но теб те знам. И това е тъпо. Чупя торча с лопата, не с ръка. Не ръка, а ръка. Аз имам 17 айрон. Ти? О, не исках. Не значи ще не. Айде ще правим още.